Трябва да го купим от памет. Как ще кажеш? От Елмо. Аз не знам, брат, мен забравя как държа. Така, те са шкавалчи. Ето. Чакай са кръгните. Търсим Няма кръгните. да пита голяма. Объркахме магазина. Какво търси кашкавал? Ето. Търсим голям кашкавал. Голям кръгъл. Да не е парченце. Примерно. Голямо кръгъл. Само това ли е кашкавал? Значи добре. Не е наш шерзионът. Не, няма къде друго. Кашкавал. Не, поне да бъде роквал. От това надупчено. Ето го. Готов ли си? Готов съм. Няма. Примерно, не си сладка с кашкавал. Ще имам време. Ще имам време. Аре поне аз да и купа нещо в този живот. За последно. Тя е ефтина булка ще ми излезе. А после ще 9,55. Айде. Дай си от бъклицата. Благодарим. Приятен ден. И ще ви ружат. Благодаря. Аз нещо викам да махнем тълно его и да го опаковаме с някаква хартия. Защо не го опаковаме?